ви се да учите нещо, а да не разбирате нищо? Да много ви помогнем с нашото видео! Здравейте, това е Зоя, това е Нуша и днес ще ви кажем атмосферното налягане. За целта ни трябва яйце и стъклена бутилка, запалка и хартишка. Сега ще поставим яйцето и виждаме, че то не влиза в стъклената бутилка, обаче сега ще ви кажем, че то ще влезе. Вали, внимавайте, опасно е. И виждаме, то влезе. Здравейте, аз съм Лео, а това е Габи. Днес ще ви покажем един експеримент, с който ще докажем хидростатичното налягане на водата. Първо ще продуктим шишето по средата. Виждате, че то тече, когато е без капачка. Но затворим ли капачката, спира да тече. Сега, ако отворим пак капачката, ще почне да тече. Здравейте, това е Боби, а това е Бел. Днес ще ви покажем налягането в водата. Ще продуктим шишето на 3 различни места. Отгоре, по средата и най-отдолу. Изводът е, че налягането е най-силно на дъното. Да! Здравейте, аз съм Васи и днес ще направим един опит. За целта ви трябва буркан и шиша вода и един лист. Хартия. Здравейте и от мен, Мирела. Днес ще ви покажем натиска върху балона. За тази цел ще са ни нужни един балон и няколко кабърчета. От едната страна имаме повече кабърчета, а от другата само едно. С този опит искаме да покажем, че когато натиска се разпределя върху голяма площ налягането е малко и е равномерно. Тоест балона не се пука. Когато натиска е върху малка площ, налягането е голямо и балона